Не ходя по земята, усещам, че летя. Под краката ми покриви, а не помня да съм запусвал хеликоптери. Ако е чай да е топ, ако е бич да е кот, ако е парти да е шок, ще спрът тук с око, че страната е топ, които чириш да ли верно, ваш мечта съм събърнал. Фрештайл, кайпо, парти, бич е смъри, why not? This bitch is crazy. Не разбирам като Джейси. Колегите повтарят, утре ми беден си. Жените ми споделят, сърцето леден си. Много болен си, много долен си. Буките са смитка, тилата брат са воден си. Аз съм тяжи, скайтоп, моя тещик. Стоя, колимите ми имат малко тещи. Чакай, почивка, следната визга и после усивка. Значи по факту улицата качи. Баскет играчи, стейтри перачи. Ел мариачи, рафрайдер е значи. Ден свай плачи, а ден да се хачи. Nice. Ah, I'm really good. Class A, class